Аз съм Мечо Гризев, сега ще ви покажа как да оцелете след строите стремните условия на град Наухов и неговата гора. Уоу, фатален скок, само 1 сантиметър по-страни, щеше да е фатално. Това само да погледнете какво нещо щеше да ме сполети. Погледнете, това е един изключително остър кабър, който може да ви разреже на 4 парчета за секунди. Това е по-остро от лазера дори. Пасне ме обаче самия парашют, но раницата ще използвам, защото може би ще ми трябва в тези екстремни условия на града. И може да си взема и въжетата от парашюта. Така, мисля да махна този изключително голям парашют. Опитвам се да махна парашюта, но той е изключително здрав, разбира се, защото все пак е американски. Нали, американците са, затова мисля да използвам моя нож. Този нож, който е изключително здрав и не може изобщо да ръждяс или да се щупи некому, когато и да е в целият си живот, дори да го удараш и с... каквото и да го удараш. Така, хващаме парашюта, гледайте нивото и го разрядваме. Готов. Сега, да видим въжетата как са ви вързани. Изключително сложно е, дами и господа. Все пак американска потъкти ще си ги сложа в джобчето. Затова първо ще прибера носчето. Така. Тази раница ще използвам, също и въжетата може да ми послужат за послони или за лов. Недър или дребен дивеч. Няма значение. Така. Прибираме въжетата. Оглеждаме се наоколо, не се вижда нищо. Изключително голяма пустош. Сега, съдейки по слънцето, това е запад и мисля да тръгнем на юг. Вървя вече от 5 часа и съм изключително много уморен. Затова винаги трябва да се поддържате във форма и да ядете много въглехидрати. Затова ще търсите само бобулечки из цялата растителност, като ето това место тук. Оглеждаме. Изсъхнало дърво, само термити може да премерят, които са опасни за здравето. Обаче, тъй като съм изключително жаден, ще ви покажа един метод, научен от пехотинците, който да си запазвате устата мокра. Ще извлечем смола от това дърво, за което няма ми трябва ножа. Така. Така. Гълтите смолата. Не, просто дъвчите, не я гълтите, моя грешка, да ми се. Само я дъвчите, за да може да си държите увлажнена устата, иначе може да умрете от дехидратация. О, погледнете това! Изключително находка. Тук, това пред вас се следи от едно изключително редко и видимо само за тази местност животно, наречено шоп. То е изключително страшно. Може да то бие само с поглед, нещо като медузата от едно време. Погледне. Следите още са пресни. Мисля, че е на около половин километър разстояние, но за жалост той има обоняние от 40 км може да ме види и да ме подуши. Да продължим много внимателно. Да се оглеждаме, че то може да ни дебне за всеки ъгъл, за всяко дърво. Пак повтарям, само в тази местност може да се срещне. Което изключително много ме опасява, но тук виждам разринат път. Тук може да са минавали хора. Може би ще проверим или да продължим натам. Не, мисля, че натам ще е по-добре. Така, оглеждаме се внимателно. Обаче мисля, че скоро ще трябва да търсим место за заслон. Защото слънцето се скрива и като погледна с трите пръста, това е пак тайно на пехотинците.
до 5 часа слънцето ще се е скрило. За да намерим перфектното място за заслон. Трябва да е на много високо, че това животно и по дървета се катери, обаче го е страх от високо. Повечето, не всички. Ето един дънер, който може да ми отползва да си построя оръжие срещу това животно. Мисля, че ще трябва да обърнем повече внимание на този кадър, да извадя моя супер велик нож. Така. Трябва ми камък. За жалост няма камъни. Ще продължа на ръка. Вижте, само за 15 минути с моите умения какво направих с големия дънер, който беше пред вас. И с този, разбира се, невероятен нож. Сега ще ви покажа как да си направите оръжие. Или не, всъщност разбрах, че това е военна тайна и за съжаление не трябва да ви покажем всичките кадри. Ще ви покажем само част от тях. Обелвате дървото, след това режете тази част и я монтирате отдолу. И, дами и господа, пред вас стои оръжие, направено изцяло от дърво и изцяло от моите умения. Научили сме го отново, това ще ви кажа, в морската пехота, макар че аз не съм бил там. Така, нека го изпробваме. Нека го изпробваме, така. Ето какво останало от самия дънер, като го изрязах с моя нож. Може сами да погледнете, да не кажете, че е лъжа. И така. Ще направим един пробен изстрел. Но по-добре да не виждате какви са щетите от него. Жесток изстрел беше това. Чак и ножа ми изпадна. Главата ми се замая. Това е изключително опасно оръжие, предупреждавам ви. Никога не се опитвайте да го направите. Освен при изключително екстремна ситуация като тази. Ще върнем да си взема раницата. И мисля, че ще удачно да го поставя в нея. Или може би не. Но нека го поставим за сега. И да продължим пътя си на юг. Изключително голяма пустоша, както забелязвате, което е много опасно. Трябва бързо да намеря храна. Страхотна находка. Шарка. Става за ядене. Обаче лошото е, че за момента не съм гладен. Като огладен човек може да сядне. Разтварате и виждате колко е черна. Яшки. За жал съм изключително далеч от цялата цивилизация и нямам абсолютно никаква връзка. Абсолютно никаква връзка с никой. Което е най-страшното в момента. Което изключително много ме плаши. Защото нямам абсолютно никакъв контакт. С абсолютно не никой. Нема живо пиле. Нищо. Което е най-страшното в момента. Ало. Абе снимаме, брато, обади ми се после. Хайде ще се чуем. Хайде. Така, да се върнем на думата си. Изключително опасно место. Абсолютно никакъв контакт не мога да намеря. Това ме опасява най-много от всичко. Господи, докъде ли ще ме заведе този път? Нека проверим. О, Боже мой, внимателно. Погледнете. Ето го, животното шоп. Изключително много опасно. Ще трябва да извадим оръжието. О, Боже мой, видя ме. Идва към мен. Така, отрязах му рога и го малко разместих. Има хубаво месо. Това да го... да не го показваме. Така, трябва да се огледаме. Да напалим огън, че сами виждате, че остават към 9 часа до залязване на слънцето. Защото тук се качват часовете преди да залезе. Което е много странно, но аз не мога да го разбера все още. Да се огледаме за всички. Сега тръгваме за всички. И много внимателно. Да не видим нещо там.
сухи клонки, виждате ли как се трошат. Изключително добри за огън. Ето и тази ще гори поне една седмица. Тези всички са с изключително странна самоковска плътност и се равняват на 4 кубика дърва. Много ми тежат. Колко 4 кубика дърва, разбира се. Така, момент само. Ще напалим огън, ето тук. Така, редиме всичките. Точно по този начин, което е изключително добре. Сега ще покажем метод за запалване, който става изключително бърз. Започваме с всичките. Въртите така постепенно. Вече минаха 6 продължителни часа, но както ви казах, изключително лесен метод за запалване. Ще успея. Виждам дим. А, не, грешка. Ело да ми спетиш. Атка. Стой, атка. За съжаление не успях да запаля огън. Но това ми дава стимул да продължавам напред. За тази вечер ще остана тук, ще пренощувам дори без огън, който всъщност ти дига духа. Това е най-важното, затова трябва огън. Оставам тук тази вечер, ще видим какво ще следва на сутринта. Тук ще пренощувам. Изключително приятно место, но пак по стара трябва сме на високо. Въжетата от парашута, които, както казах, наистина ми бяха силно полезни. Това приключение. Това ще си ги връзвате на панделка. Както си връзвате вашите обувки. Перфектен възел. Попълваме точно така и лягаме точно върху това тънко въже, което всъщност е изключително дебело, но вие така го виждате от обектива на моя колега. Изобщо не мога спа. Мисля, че нещо броди и изключително ми изпълнено. Остава да е втори шоп и вече не знам какво ще правя. Изхвърлих оръжието, изхвърлих всичко. Положението е страшно и за мен и за екипа. Спасителните части са много далече и няма как да стигнат на време. Може да има смъртни случаи. Затова ще трябва да се правим на мъртви и че изобщо няма никакво. Вече мина един час от последния звук на шопа или поне аз как си мисля на шопа. И се опасявам, че ще трябва да тръгнем и да обиколим из гората, защото е изключително опасно да стигнем на едно место, че той ни насеща. Трябва да се движиме бързо, защото се чу страшен шум. Не знам дали беше шоп или въобще какво беше. Да прибереме заслона, да се огледаме внимателно и да продължиме натам. Взимаме раницата. Опа! Внимателно. Погледнете какво е това. Да, знам какво е станало. Не е било шоп. Това трябва да са били извънземни. Оставили са едно страхотно яке. Страхотно място. Жалко за горкия човек, сигурно отвлечен. Нека да е из космоса. Лошо за него. Мисля, че след това ще продължа натам. Да се ориентира екипа ми. Натам. Да мине. Така. Не, ще продължиме на север. Юг. Ще трябва да потърсим храна и да говорим по-тихо, че може да има всичко. Виждам пътека и много стари следи от гуми. Храна. Елате да видите. Това са самоковски желъди. Изключително редки, много гадни на вкус, но високо калорични. Погледнете ги. Сами си представете какъв вкус имат. Взема
Още няколко. За изпът. И продължаваме. Намирам нещо в джоба си. Документите ни изгубено. Това е шоп под прикритие. Погледнете. Колко много си приличат всички един с друг. Те са напълно еднакви. А възможно и да съм го убил? Не. Щом якито му е тук, не съм аз. Имам още нещо в джоба си. Жилибон. Те са ниско калорични, но все пак е някаква храна. По-добра от тези глупости, затова ще ги изфърля. Една прекрасна находка в тази пут. Вижте ги. Страхотни. Най-страшното е да се върви нощем из гората, защото почти нищо не се вижда. Камерата прави такъв цвят на всичко, аз абсолютно нищо не виждам. Едно време, преди може би 20-тина години, така една двойка момче и момиче излезли. И излезли по, разбира се, причина, която всеки може да се сети. И обаче не преценили, че слънцето вече се скрива изключително бързо. Изчезнали из гората. 3 години се лутали без да хапнат нищо. Без да пинат вода. Накрая се предали. Момчето изяло момичето. След това получило натравяне, че тя била крастава и умрело на место. Точно 15 минути след като умрел, ги намерили и двамата. Един до друг кое гнали, на нея остатък само единия и бут. Но все пак находка и от нея. Затова, излезнете ли в такава ситуация, винаги трябва да внимавате и да се оглеждате на стрек да сте. Вървете винаги на юг и търсете реки. В моя случай изобщо нямам никакъв звук от такова нещо. Трябва да продължаваме, макар че изминаваме много път. Но нямам избор. Всичко може да се крие в тази гора. Личи си, че има много шупове. Не съм малко на брой. И се опасявам заради това нещо. Трябва да внимаваме и за змии. Не се знае дали няма и такова нещо. О, Боже! Шоп! Това път ще го бием! Мама ти ден! В тази ситуация трябва да се стигне до неотложни мерки. Много екстремна. Мисля, че го убих. Да му погледна пулс. Не диша. Това беше се. Не знам как ще се отървем от това место. Ако наистина някой попадне, може би никога няма да излезе от тук, неопитен. О, си прибера нещата. Мисля, че натам нямаме работа, ще продължим в тази посока. Чувам. Това май се звучи на хора. Елата, бързам. Аз съм Мечо Гризев и това беше едно изключително преживяване за мен и за моя екип. Винаги помнете да бъдете с природата, а не против нея. Използвайте всичко, което тя може да ви представи, защото може да бъде във ваша полза и за спасяването на вашия живот.